Здравейте, приятели, аз съм Пламен. Искам да направя едно кратко клипче. Това ще е състезание между три игри. Ще направя на това, който го знае. Как де? Тук напишем Serious Sam. Тук Need for Speed, тук FIFA-та. И вие ще гласувате, някои вече знаят какво трябва да се прави, вие ще гласувате на коя искате игра да играя. На Serious Sam няма да мога да играя в моят компютър, затова ще е на братовчет ми, малко рядко ще снимам, но нищо. На Need for Speed аз мога, почнал съм, няма и година да играя, има много пари кола, само че не ми се почва наново, освен да се идвам. Тук мога да играя, например, казвате два отбора в коментара и аз, който си харесам, ще играя срещу тях или да го гледат, не знам, ще помисля. И това ще Serious Sam няма да мога да играя, пак ви казвам. Тези двете мога. Това, да, и него ще мога, само че ще го снимам с телефона ми, защото я нямам. Need for Speed и FIFA-та, да, мога да си ги играя, защото си ги имам. Това беше клипчето, ще оставя долу в описанието там, на кое да гласувате и чао!